Основата, целостта е нашата вътрешност, нашите енергийни центрове. Няма как да бъдат разрушени, няма как да мини каквото и да е събитие и да разруши нашите вътрешни центрове. Когато ние работиме с силата, когато ние работим с силата, ние сме подали ръка на силата и силата ни е подала ръка. Силата вече ни защитава. Ние влизаме във владението на силата. Оттам нататък няма събитие, което да дойде и да ни тормози. Няма събития, което да дойде и да срути нещо, което ние сме съградили, нещо, което ние сме направили. Може да има моменти, в които сме в застой. Може да има моменти, в които ни се струва, че все едно отиваме назад и света ни се сручва, но това е защото голям отпечатък се премахва от нашите енергийни центрове. Затова понякога има моменти, в които сме в застой, затова понякога има моменти, в които изведнъж, както сме били на върха, пропадаме. И ако позволим на тази мисъл обаче да заживее с нас, това ще е много по-голям период от нашия живот, защото ние вътре в нас ще започнем да съхраняваме точно такива мисли, такава енергия, как ние пропадаме и постоянно ще пропадаме. Но осъзнавайки това, проумейте колко много сила има във вас, защото вие сте пропадали месеци и години наред. А ако сумираме всичко това като прераждания назад, ние сме пропадали много. Ние сме пропадали до степен такава, че да можем да съградим абсолютно всичко, което искаме да го съградим вътре в нас и вънка от нас, външния вид и абсолютно всяка подробност, всеки малък детайл, той е в нашата ръка. Детайлите са нашето творение, защото ние вече сме си го заслужили да работим с детайла.